Назалната конгестия може да отложи или провали вашите планове. Запушеният нос може не само да причини физически дискомфорт, но и да повлияе на емоционалното ви състояние. Назалната конгестия или запушен нос настъпва при отток на лигавицата на носа и синусите. Промивка на носа с хипертоничен разтвор на морска вода с по-висока концентрация на сол от нормалните нива в организма е естествен и ефективен начин за отпушване на носа. По-високата концентрация на сол извлича излишния секрет от носната лигавица, като по този начин намалява оттока и запушването. Промиването на носа също така отмива замърсители и алергени и почиства носната лигавица. В клинично проучване с 71 пациенти с запушен нос, в резултат на различни причини, приблизително 77% докладват облегчение на запушения нос след употреба на хипертоничен разтвор. Приблизително 95% от пациентите отчитат употребата на разтвора като отлична и с добра поносимост. Quix Acute е напълно натурален и съдържа морска вода, без консерванти, която се извлича от фиорда Гулмарн, морето на Бог. Разредена и пречистена вода до 2,6% концентрация на сол. Отстранява секрета и облегчава запушения нос по естествен начин. Морската вода се добива от първия морски резерват на Швеция, известен с богатото и натурално съдържание на минерали. Разтворът се запазва стерилен до последната капка. Quix Acute се предлага под формата на спрей в специална Bacon-Valve система или BOV механизъм. Обикновено при тези BOV аерозолни форми продуктът се пълни в алуминиева турбичка, прикрепена към клапан, а не директно в флакона. След напълване на турбичката с продукта, веществото под налягане изпълва пространството между турбичката и флакона. Когато се натисне на крайника, турбичката се притиска от веществото под налягане, което по този начин изкарва продукта от флакона. BOV системата предпазва продукта от контакт с веществото под налягане и поддържа разтвора стерилен до последната капка. BOV системата позволява равномерно и финно разпръскване на продукта, както и използването му под всякакъв ъгъл, което осигурява удобна и лесна употреба. Quix Acute е подходящ за деца над 3 години и възрастни, както и за бременни и кърмещи жени. Quix Acute може да се използва едновременно с лекарства, не води до привикване и е подходящ за продължителна употреба. В сезона на настинка и грип облегчете запушения нос с Quix Acute. От серията натурални продукти Quix.